И какво става, хора? Аз съм Сичи 28 и днес ще правим нова къща. С мен и Гибел YouTube. Трябва да се абонирате за него, той качва много яки видеа. Ето го, той не може да играе много Майнкрафт. Ама и аз не мога. Да има би да ни почне с меч. Така. За целта днес ще да си направим една готина къщичка. Мисля да е някъде тук разположена. Той ще ми помогне малко да изкопаем. Някакво беби плаче навънка. Така, ще ми помогне малко да изкопаем тук, ето и. Ела да копаеш, бе. Бобе, чакай да направя кирка. Има кирка, но то не ти трябва кирка, трябва ти лопата. И тъй, тук някъде ще къщата, няма много материали. Вътре мисля да пода от дърво, отвънка да е с кабелстон, някаква тъпа да е, просто да е по-голяма, защото тази барлога там на мишка не ми харесва. Като цяло това ще е за този епизод. Добре, аз го изкопах. Трябва да ми търсиш малко къбълстоун, че моя няма стигне. Вода? Къбълстоун. Така. Няма да ти представяш какво. Нямам много къбълстоун. Имам само един стак, два стака и в къщата да имам още малко. Тук ще го заравня малко. Така. Лоша мишка. Така, добре. Съжалявам, че вчера нямаше видео. Всичкото. Направи ми 8 стика. Добре, идвам. Така. Окей. На мен е долу. Виждам, че не има. Тук знаеш колко много еган имаш? Ама имаше. 8 стика. Окей. Тук изглежда малко зловещо. Такова, аз вземи си брадвата. Ти ми даде, ама на мен не ми трябва. Вече не ми трябва. Мисля, че надолу има червен или не? Сметна. Сигурно сигурно. Аз ще да поставям стъкла. Аз съм стъклар вече. 5 глас. Ще го вземем 5 глас и отиваме да го сложим. Това няма трябва повече всъщност. Готино стана, вижте бе. Покрива няма да го правя сега. Защото много време ще отнеме. Още колко стъкло ми трябва? 1, 2 и 3, 5. 6 стъкло ми трябва. 6 стъкло имам 3. Сега ще дойда при теб да огледам. Да намерим диаманти, ще е добре. О, там има дърво, хубаво дърво. Ще го сложа тук. И остава вече 3 само. Добре, имаме завършена къща, хора. Хора, завършена къща и... Диджи. Това ще е нашата къща. Намерих редстон. Добре, това не ми трябва всъщност. Добре, това ще е нашата къща вече. Другото ще го съборя. Пак става нощ. Така. Значи, сега хората трябва да направим честове. Така чест. Ще мога ли 2 честа? Не. 7. Той иска 8. Лошо. Няма ли още да водка? Лошо работа. Хубаво един чест просто. Там има лава. Свети. Първият чест ще стои ето
Намерих айран. Копай, защото са ми трябва. Май ще припляскаме едни зомбита, за тук усещам. Не зомбита ми паяци. И аз виждам лък. Глей така, много съм добър в пивката. Пивата ще ги бил. Какво става, брате? И аз дропна ми. Кажи бе. Кажи бе. Кажи бе, момче. Кой ми даде? Нищо. 14 левел. Трябва да бит на нещо. Да, енчант на нещо, но някакво да енчантна. Колко време стана запис? 21 минути стана записа. Ами окей, ще приключваме на всеки момент. Някъде какво трябва да е? Тук виждаме едно зомби, нека да го припляскаме. Здрасти. Здрасти. Колко си ви, бе? Ще един лък, и аз! Елате ми, бе. Да припляскаме на хубаво. Аре, бе. Yes, ще си такова лъка. Така, добре. Още един. Какво? Опа, крипър. Лошо! Добре. Крипър гръмна до къщата и уби крипър, който ни гръмеше. Само да оставя нещата в къщата. Скелет. Здрасти, приятел. Как я карате там? 15 лева. Ами окей, това ще е за този клип, хора. Ние ще поръстъкаме още само няколко минутки и ще спираме. Да. Ако ви е харесал този клип, може да дадете един лайк и да се абонирате за нашия канал. За моят канал по-скоро. И да не забравяйте да се абонирате на Гибел канала. Кога качваш ти? Когато му ским, няма тута и неща. Трябва да знаеш кога качваш. Ами окей, хора, това е за този клип. И ще се следващия път. And don't forget to leave a like and subscribe to our channel and see you guys in the next one. Peace out!